Радвам се отново да те срещна тук, в това пространство. Макар и по този начин и по тази форма. Но знаеш ли, аз те усещам. Аз усещам твоята радост. Аз усещам и своята радост от това, че мога да създам точно това обучение Азбукът на вибрациите за теб. Един курс, основа, който да ти помогне в твоето израстване, в твоето развитие. Със сигурност не си стигнал крайната цел. И има още много какво да ти споделя, да ти разкажа. Много бих се радвала да те срещна, за да мога да ти споделя и да чуя повече и за теб. Но знаеш ли, има нещо, което срещна теб и мен, нещо, което предизвика тази приятна радост, която ние заедно усещаме. И това са акашовите записи. Акашовите записи може да си чувал, може и да не си, и това е окей. Акашовите записи, това е, представи си го като едно място, отвъд всичко, което познаваме, но и заедно с всичко това, което вече знаем. Едно място, като една вселенска библиотека, едно хранилище, една памет на всичко, което някога се е случвало, на всичко, което някога е съществувало, на всеки човек, всяка мисъл на всеки човек. Представи си едно място, което води и съдържа, съхранява записите за твоите мисли до целият ти живот до момента, за твоите чувства, за ситуациите, които са ти се случвали, хората, които си срещнал. Представи си абсолютно същото за твоите майка и баща, техните майка и баща и така до първите мъж и жена в твоя род. И сега това го разшири глобално по цялото земно кълбо, цялата слънчева система, цялата Вселена, всичко, което познаваме. Това е едно място и пространство с безкрайна мъдрост, с безкрайна истина, с безкрайна любов. Сега може да ти звучи далечно, обаче се огледай наоколо в стаята, в която се намираш или на мястото, на което си. Погледни, огледай добре и виж какво виждаш. Защото същината си любимо същество, това са акашовите записи. Материята е акашовите записи. Вселената е една голяма копирна машина, която принтира всичко това, което е вътре в нас. И как може да ни го покаже по-ясно, като просто ни заобиколи с тази материя, с която ние ще го разберем. Как ние ще знаем, че имаме нужда от това да бъдем търпеливи, като ни постави в ситуации и подреди хората, обстоятелствата, събитията по най-перфектния и прецизния начин, така че ние да можем да проявим това търпение. В крайна сметка, все ще се научим да бъдем търпеливи, нали? Точно това са акашовите записи. Ти самия си ходеща форма на акашовите записи. Абсолютно всеки човек може да има достъпа. Много пъти съм чувала, ама това не е ли някакво обучение в Индия, където да трябва да ходиш и да бъдеш посветен в това. Да, в действителност има посвещаване, но то може да бъде навсякъде. Ти ще си усетиш човека, ако това те влече. Това посвещение не означава, че трябва да се откъснеш от света, който познаваш, да отидеш в планината. Не, защото там какво ще научиш в тази изолация? Ние се учим точно през тази динамика и сме си избрали най-красивото динамично време, в което да живеем, в най-интересната динамична епоха. Само си помисли колко бързо се случват събитията, колко всичко изведнъж рязко се забърза, колко иновации, колко идеи, колко нови начинания. И как преди тези неща бяха доста по-плавни, доста по-в затишие.
Акашовите записи, те ни дават възможност да разберем защо ни се случват дадени събития, защо имаме връзка с определен човек, каква е причината, каква е ползата. Както ти казах, всичко носи скритата благословия и точното го разбираме. Какъв е урока? Какво да направим? Получаваме насока за яснота. Как да излезем от тази ситуация, как да се справим с това, какво да направим. Акашовите записи, те работят двупосочно. Не само ние през нашата лична среща, сеансите, които правя, консултациите, които правя. Да, там се допитваме до информацията и винаги дават такава великолепна мъдрост, такива синхрони и толкова много си изясняваш защо живота ми е този, защо обстоятелствата се случиха и се стекоха по този начин. Това е едната посока, в която ние молим и отвън идва към нас информация от висшите учители, от водачите, пазителите, учителите от акашовите записи. Втората посока е тази, в която ние даваме информация към акаша. И както ти споделих, това става с всяко наше действие, всяка наша мисъл, всяка наша емоция. Дори до такава степен се отразява, че в работата ми съм виждала как човек казва едно и той си мисли, че и това повърхностното съзнанието, ума казва, да, аз съм добре с тази ситуация. Но акашовите записи винаги дават абсолютната истина. И се речи как това изобщо не е окей. Човека изобщо не се чувства добре с тази ситуация. И тогава вече търсим причината, смисъла, съдържанието и как да бъде поправено точно това, какъв е урока. Ще ми е изключително приятно да те поканя на нашите групови срещи. Всеки месец, един път в месеца имаме групова среща. Темата е различна. Темата е тази, която вашето поле индикира, защото в тази финната комуникация, но и осезаемата комуникация, и живата, и физическата, и финната комуникация, много ясно се очертава полето на къде да вървим, от какво имаме всички нужда, какво мога да ти дам като един проводник от акашовите записи, какво мога да ти дам като един мост, една връзка между видимото и невидимото, защото аз цял живот правя това. И това е моето призвание, и това е моята мисия. Ще се радвам да те поканя също да разгледаш другите обучения, които да засилят твоята жизненост и енергия. Да бъдеш и ти осъзнат проводник, да можеш самостоятелно да се учиш да наблюдаваш знаците, да разчиташ знаците, да си помагаш с високо ефективна, красива вибрация на любов и на чистота. Само ти и чистотата в теб. Благодаря ти, че сме заедно. Благодаря ти, че сподели тези няколко дни прекрасни мигове заедно в моята топла и чистосърдечна компания. Благодаря ти и до скоро!